Здравейте, банда, добра шия в Комери Клуб подкаст. Аз съм Иван Кирков. Пепкио. Ники Банков. Пичове, живота ни става все по-сложен и по-сложен. Супер сложен човек. Губя си гласа, а пък бачкам с гласа си. Еми, Иван, трябва да тръгнем с теб на уроци. Знаеш, Петя, ти има прокълна. Защото се бавахме в бекстейджа, дразнихме те. Ти не се ядоса супер много и от тогава не мога да... Замокнахте завинаги. Да. Еми, не трябва да се бавате с което не трябва. Е, сега Иван ще е по-заплашителен, като трябва първо да се кара на някой. Вместо като при... Ей, казах ли ти сега? Ей, казах ли това да не го правиш? Ама така е чакма, по-тегаво, да. Ей, Люси, това ще веднъж ще го направиш. Нещата няма да Ей, ще отрежа главата. Тъшаците и ще ти ги уби около врата. Ето, какво? Какво каза? Иначе като се караш, човек си казва, ето е просто... защото, нали, когато някой ти крещи, ти си кажеш, ето е просто в момента емоционален за това. Такова. Както когато аз си крещя принципно, така ли? Значи, ако ми кръщаш, ти ще кажеш, ей, Ники, абе, казах ли това? Аз ще кажа, Иван се ядосал, ще му мине. Обаче, Иван, ако каже, Ники, още веднъж това не го прави, ще станат лоши нещата. И аз ще кажа, добре. А иначе какво ще кажеш? Е, не, ще кажа, Иван е спокойно. А иначе такъв ще е много надъханен. Господи, виж го, това не се ядоса. Аз Иван го виждам от време на време, такъв да се ядоса да крещи. Значи, хора, ние сме се събрали супер рано да снимаме. В смисъл, супер рано, нали? Само да кажем, че... Бяхме събрали от по-рано. Буквално е да нещо са. Само да кажем, че заради феновете изчакахме, защото имахме шумове на терена, тъй като има construction work. Пичове, да знаете, този подкаст ще завърши, когато започнат отново до студиото да строят паркинг. Те в момента мислят, че действат по задачите. Значи, строят паркинг, като спират. Значи, Люси, ако почне да се чува, намаляш гена на Ники и на Петя колкото може. Да. Добре, аз мисля, че феновете ще понесат малко трактори. Малко трактори. От любов. Да. Пичове, значи, аз видях, че правят ремонти и се зарадвах. И викаме, всичко ще стане по-благородено. И сега почна да пречи на подкастите. Не мога да снимам сега, вече. Като сетиш най-първият ни подкаст, той е бил с по-гадни микрофони и техника, разбира се. Не по-гадни, но не е толкова добри като в момента. Дали е по-добре да го слушаш в момента с малко тракторче отзад или един от първите подкасти? Реално най-първите ни подкасти са с супер микрофони, супер... такива микрофони дръжки, но за да хване хубаво звука, трябваше да имаме звукар, защото те бяха от друг тип микрофони и трябва постоянно да се нагласят. А ние пък нямахме опита тогава въобще с такива неща. No. Мисля, че сега сме дръпнали доста продукция. Всяко на улицата стане някакво не престъпление, някаква екстремна ситуация. Трябва да кажеш, ей, бързо, пада камък, Иван ще, ей, пада сексия върху глава, ей, деба малко. Ти в момента не може да предотвратиш престъпление. Значи, ако ме изнасилват в момента, ще помощ. Не, дей. Добре, че най-вероятно няма да те изнасилват скоро, Иван. Не дей. Само да кажа, искам да разкажа как тук при нас няма small talk, хора. Значи 9:30 седнахме тук, да почваме да снимаме. И 9:30 хората какво си говорят? Ами тук сега пих кафенце, ти какво тако? Ники... Иван, кога плака за последно? Въпрос от лексикон. Ами не, защото го гледам Иван, че си слага нещо в очите. Ето и капки за очи. Да, и аз викам, what the fuck. И, ти, кажи ми, в крайна сметка, това за какво го слагаш в момента? За да са ми по-важни очите. Уважните за очи. Това са, буквално са изкуствени сълзи, когато не можеш да имаш истински сълзи. И аз затова те питах, кога последно си плакал? Песента... Знаете ли песента Шампанско, бе? Да. Аз мисля, че всички фенове искат да знаят, че песента... Иван Кирков е плакал за последно. Ники, знаеш песента Шампанско? Шампанско и сълзи ли? За мен е само Не, сирон, ти не плачеш ли? Не бе, плача, глупости. Кога последно си плакал? Кога плака за последно? Като ме роди майка. Не, спореди, кажи която. А тъжна музичка и да сме седно сме предаваме по телевизията и да ти задаваме супер кофти въпроси. Е така. Защото имах... Като умре Фидел Кастро. Мартин Лутър. Иване, така, защото има хора, които плачат на филми, но не плачат, прено прераздяват. Момиче не мога ги разплачи. Има обратно, такива, дето мацка, ако се скарате, може да се разплачи. Ти плакаш... Шоушенк Редемпшън.
плакали? Да или не? Аз плаках на Стари Сборн. Кое това е Стари Сборн? Фреди Меркюри? И винаги плача, винаги плача на Малкия принц. Винаги плача на Малкия принц. Ама докато ще е така на кръвната. Да, на Малкия принц и винаги, ама винаги, винаги плача на това на Питър Пан. При това слагаш ли си от сълзите? Слагаш ли си сълзите да има какво да пусне или? Да, да. О, колко, о, боби, тъж, спри колко тъжно ми стана. О. Пете, ти в театъра учили ли сте да се разплаче? Ей, сега се разплаче. Сега моля, ако ти дам пръвно, колко пари имаме в момента, кежа, да дадем да се разплаче? Ама ще съсетиш, съсетиш какво, как Ники Банков убива котка, какво ще... Какъв, или просто не ще се сети как си седнал на нейното място, когато тя искала там да пробвала седа. Пробвала съм и понякога не, се получава, ама не знам, е сега при много са напъна да лечат. Айде да разплача се. Е, не мога, ми не знам, сега прешъра е много голям и ми е смешно да, също така. Е, актриса си така. Еми, не съм. Комедиантка съм. не съм, че да ги разплаквам. Сега като снимаме филм, ще взема ли за главната роля? Или, да. Или Ники Банков ще бъде? На ми... не. Който от вас се разплачи първи, той взима. Който се разплачи първи, ще бъде главната роля в... той не ги е почитал, той веднага ще се разплачи, човек. Добре. Ха-ха-ха. Значи, ама не, начина... Петя ще играе с Легера. Подкова с главна роля, нали? Не знам, на Шоушенк, просто това е... Шоушенк е филма, на който съм виждала най-ново мъже да плачат. И мисля, че това на е... На кой момент, бе? Еми... ами то са няколко е там момента. Аз само един път мисля, че така се просълзих. То беше лодката у нея, като се прегръщат в Мексико. Е, кой друг момент поплачеш, бе? Чакай, то има ли така? Дядката, като излиза от панделата, е, чете картичката, къде да отиде. Да, ето сега ще се разпа... А дядката, не, като си написа там името и... И замина. Да. На Питър Пан винаги плача накрая. Да. На тетрадката плакал ли си на тетрадката? Не. Не. Ама... И аз там. Аз там истина плака. На мен ми става много мъчно, когато добрия герой каже нещо, а пък ти знаеш, че няма да стане тази работа. Ама то винаги така става, човек. Винаги... Значи, майка и син като се разделят и ако някой се умира, винаги е, сега като се върна, ще направим това и това и това. И ти знаеш, че няма да стане. Сумък. Да. Една сълзичка. Аз съм плакал най-абсурдно, само да кажа. А има ли нещо абсурдно, на което плачете? Което по принцип нормален човек не би плакал. Аз имах много такъв емоционален момент. Аз май съм ви разправа. Бяхме на някакво турне, пътуваме. И в колата сме и аз гледам някакви клипчета с слушалки там на телефона. И... ми излиза някакво за някакви си там костенурки, да речем галапагоските костенурки, примерно. И казват за тези костенурки. Аз всъщност Розан мисля, че разказваше, че била на екскурзия да види тези костенурки, да плува с тях. Обаче изрично ти забраняват, като плуваш с тези костенурки, да не ги пипаш и да не им обръщаш внимание, защото само като ги докоснеш, като ги погледнеш и те супер много се привързват към теб и после не могат да се отървеш тях. И аз само гледам, свикам, ако стенурката се привързва лесно и почвам да реват клявеч. Беше много тъжно и бях цикъл също така. Също помага доста. Това е леко крипи, да. А те са между другото много дъртите костенурки на над 100 години. Са. Еми не знам дали за галапагоските. Един приятел така се превързва към курвите. Да, доста са. А между другото аз също имам познат, който... Един танц в стриптиза е влюбен вече. Готов. Да. Той цецката така се влюба постоянно. Той цецката, ма той лесно се разлюбва. Да, да. Той само така, о, в много съм влюбен. А, курва. Моят приятел беше... съученик, доста така със скромни финансови възможности от едно село до Пловдив. И селото е откъдето е Мекс. И стана IT и започна в Лондон на страшно, изведнъж както беше доста беден, на страшно високи пари. Ма на абсурдно високи заплати. 2000 лева. Да, примерно на ден. И... добре. И той специално... Той вече е женен. За една приятелка ли? Има шанс да не е женен вече с тази заплата. Но той имаше един период, в който ходеше по някакви, нали, много елитни проститутки. И по едно време вика, вика, брат, аз съм в София. Викам, окей, вика, той е дошъл от Финландия. След малко, след една седмица пак, аз съм в София, ако искаш да ме на конец. Викам, какво правиш толкова по работа, идваш?
Той каза тук и почва да ми обяснява, дошъл при някаква проститутка, идвал при някакви, някаква елитна, първо тя да взима 500 лева, не знам колко, първо там за 2 часа, влюбил се в нея, поръчва се и вика, в момента искам тя да се ожени за мен и да й дам, вика, кажи каквото искаш, аз ти плащам всичко, вика, нищо няма работиш до края на живота, само да си моя жена. То е много изгодно, между другото, да бачкаш чужбина и да я беш в България. Добре, не да. Може просто ти фаниш нормално да. Момиче в чужбина, да, независимо смисъл, българка или такова. Значи, трябва да пътуваш до тук, за да я беш. Ама имаш там, нужда да я беш в или да имаш бръста. Не се впечатляват от толкова от някакви пари вече, човек. Ако фаниш българ, човек. Аз примерно, като се върнах в България, тук бях някакъв шейх. Да. В Австрия си бях някакъв редови гражданин. Нормален селен. Нормален селен дур българ. А добре, не е ли обратното там? Примерно сега българските мъже, като отидат някъде в чужбина, не са ли такива другите? България! Не само. Някакви екзотични типове. Само българските курви са впечатляват емигранти. Добре. Не. А добре, ти ли ме разправиш за българките? Българките, че супер много са кефът на чужденци. Българките тук са Петя. Българките са. Сомалиец. Не. Еми, по принцип едно време на руските, тъй като Русия е много хегемонна така държава, всички са още взето еднакви, а мъжете са били някакви пияници, като дойде някакъв, примерно, студент от африканска държава, яко си е поплющявал. Защото африканска, що не може ли от някоя западна европейска държава? Ако родителите са му от Африка обаче. Иначе може. Ами екзотично е. Първо това го има много и при скандинавските. Аз имам един приятел, който той прилича на циганин. Но не е циганин, нали? Много е мургав, но е много мургав. Но сега и е много красив, нали, пича. И отиди в коя държава? Исландия. Исландия отиди, вика човек. Те там ли имаха недостиг на мъже? Не знам на какво имат, вика, просто избиха се за мене. Избиха се. Вика обаче как да живее в шиваната Исландия човек. 400 хиляди или 100 хиляди, 700 хиляди. Рейкявек е колкото... И бяха успяли да фалират. Помниш ли там по време на големия 2008 бяха изпаднали в някаква тази държава? Той за първи път там въведоха модата комедианти да стават политици. Така ли? Да, защото в Рейкявек кмета на града е бил комедиант, ама нали то там колко да си комедиант, колкото Стара Загора. Там е забавно. Я виж колко е Рейкявик. Аз казвам 150, 170 хиляди. Там, ако не се самоубиеш, значи ти е весело. Да, да. А и той казал, почнал някакво да прави шегички. Аз като стана кмета и си какво ще направя, аз като стана кмета и си какво ще направя. Его той приятел, деца избиха с дърна. Той е пиче. Я да го видя. Той е някакъв... Ама ако той е много мургав, толкова мургав на живо. Колко е? 122 хиляди. Стара Загора. Стара Загора е столицата на Исландия. Напрямо реклама. Той е пичага. Е супер пиче, да. Какво това? Още по-добре. Хем мургъв, хем готин и вика, аз не мога да се отърва. Вика, не иска да ме пускат. Не бе, той в България тоже много ще бе. Няма той, нужда да ходи в Рейкявик. Той е достатъчно. Върни се. Върни се. Иди в Черпаш, беше също толкова. Той се съжени сега в момента в Германия. Абе, къде повече би ебал един готин пичага? В малко градче или в големия град? Иване, започна подкаст, започна толкова романтично. Не, кога последно си плакал? Къде ми пише биба повече? Окей, град или така? Според мен... Плаках за последно, като ми пусна Боми. Ей, сега, чакай само да не забравя. Заклеям се. Значи имам един... Това не знаех, че се случва. Една приятелка, сгаджосах един мой много добър приятел, с една моя много добра приятелка в Англия. Спаха за първи път и аз тя преднеш питам, викам, как е там с Тарик? Той е Тарик, англичанин, обаче от пакистански происход. Викам, как е Старик? Викам, секса това му ваше, защото не ми се правим голям пич. Тя вика, ами добре, вика, обаче малко се крипнах такова. Вика, защото вика, след като правихме секс накрая, след като той свърши и се разплака. И почна да реве. И аз викам, Тарик ли? Защото той по принцип пич, дето ходя с него. Пием, псуваме. Той е малко даже агресивен статък. Те не псуват арабите. Той не е рад. Той си роден в Лондон. Въпрос е, че е от такъв происход. Но смисъл е, такъв пич тав, дето е леко даже агресивен. Никога няма глупости при него, няма на момичета да купува подаръци и такъв. И като разбра, че плакал. Ма като му налапаш, хуя. Човек, и викам, и после говорих този разговор с един друг приятел и той ми каза, че също му се случвало. Да кажа на момичетата само една мъдра мисъл. Момичета, сърцето на мъжа минава през хуя му.
Ама така, между другото, ама то, аз добре, си обяснявам, плакали ли са ти? Не са ми плакали, явно не правят толкова добри неща, като стая. Ама според мен това е, ако можем да си го обясним с някаква химична реакция, нали, като правят секс и той като свършва и супер много ендорфини и така нататък се покачват, изведнъж рязко спадат. Да. И може би от това се получава този рев, да я знам. Или просто е путчица и това е другия вариант. По-скоро второто. Явно по някакъв начин права си според мен за това. Ендорфините му действат по някакъв начин, в който изпитва такава емоционал, че не може да задържи. Аз първо исках само да не забравя да го кажа. Аз на най-крипито нещо, което съм плакал. Бях малък, бях на сигурно, де знам, 10-11 метра. В мания. На дядо Ряпа Вади. На кратко задружно семейство извадиха тая ряпа, майка ми стара. Така се оправи България. На една реклама по телевизията плаках и тя искам да намеря, ама не мога да намеря да видя сега след години дали пак ще се разплача. Тя беше реклама. Искам сега да я видя. Да, търсил съм. Тя беше реклама на туалетно опате, мляко такова, дето чисти, онова дето го сипваш и чисти кенефа бактериите. Да. И то беше патето на рампа. Джонсон и Джонсон. На Джонсон, ток патето летеше във въздуха. Имаш една топка косми на ръката и стръска я. Не, е тръска на земята, хвърли космите в кофта. Ама не те падат от пети на земята. А, моля ви се, като имате буклук по вас, хвърлете го в кухня. Буквално тя има буклук по главата. Се остава тук и после ще да не излизам от кадъра. И патето летеше с това, дето са чисти кенефа, да отива до туалетната и като го гледах, той отива, почва да пръска микробите и аз тук винаги се разплаквах, като го гледам това. И не знам защо. Някакъв тригър, нещо тригър. Смятай как ги правят тези реклами, човек тригър. Да ти въздейства така подсъзнателно и да ревеш как патите убива микробите. Не знаеш, той е ревал, но скъпи бяха тези работи. Не знаеш, той е ревал, защото е съпричастен към микробите. Той се чувства като микроб. Ами, аз примерно на Том и Джери бях за котката. И аз бях за котката. И ми беше супер гадно, че всеки път побеждава лошия. Ами защото е... аз разсъждавах така. Джери е плъх. Аз ако имам плъхове, наши ми е гадно. Ще искам котката да ги изяде. А и винаги Джери отиваше и правиш някакви мизерии на Том. Да. Том си прави котешките работи, он идва и пробива дупка в кота. Да, и то беше прекалено садистично всичко, което пример... прави. Знаеш как се разсъждах? Значи, оставили са сирене на масата, едва плаха по сиренето да яде и да такова. И аз си викам, ако нашето сирене е една буца сирене... Знаеш колко е скъпо. Да, една буца сирене, ако мишката тръгне да я ръфа, аз ще се побъркам. Еми да. Или изведнъж помните ли ония епизод, където заляха всичко с вода и го замръзиха да играят. Представя си това ти го направи. Аз си мислех, паркета ще се надигне, защото знаех, че не трябва въобще да го пръскам. Значи. Аз мислех, като бях малък, мислех, че паркета е така една сълза, ако такова, и цах, и ще се набъбне, и ще така, защото нашите постоянно, той паркета, как ще набъбне, майко, как ще набъбне. И мен много са ме плашили, за да знаеш, защото знаеш, че ти с някакъв малък тапак и разливаш и правиш мизерии постоянно и трябва да имаш наистина много голям страх от това, че ще се подуе си всичко вкъщи, ако паднат две капа. Аз до ден днешен всичко толкова много пазя, защото знам, пример, нали уж сега телефоните са ни водоустойчиви. No. Не е тестван никога моя. Водоустойчиви. Да, ги айфоните, че влизаш в банята и си слушаш кажи банята. Кажи ми, Иване, защо по дяволите ще влезеш и скъпиш, което колко време скъпиш? Буквално ти? Бомито. Бомито. Къпането ти. Пет минути. Маняка е там, по-скоро под 5 минути. Къпиш се. И... Боми, не ми кажа, че Боми влиза с телефон. Боми, не всеки път. Много често обаче ние имаме тук една поставка в банята и тя влиза и си го слага. И то всичко, цялата вода пръска постоянно. Той влагата, да. И тя гледа нещо. Ми слуша си, гледа си. Аз винаги си нагласам нещо интересно да звучи, докато добре, се къпя и си го оставам обаче отвън, нали, спак. Значи разбирам, докато си по нужда да цъкаш. Обаче, за мен е прино къпането ми е един от най... По нужда. Така, гледай като... В нужника. Не знам, някои хора могат да не гледат докато едат. Сега казвам, когато имаш по нужда. Ние за тях го правим. Да. Той, вашия нужник извън апартамента, ле? И, аз съм живял в апартамент, в който нужника беше... Да. Как така е апартамент? В Австрия има някакви супер стари блокове. И преди да имам кинти, живеех известно време... Никога винаги ще има нови истории за Австрия. Никога не служат. Брат, адски много блокове. Значи, един от хубавите блокове, които живеех, отдолу като троп
пукнеш и така, беше градорет цялото това. Тоест, аз ако се изпикая на земята, на съседа ще му капи по главата. Но както да е, това е друга история. Та в, в един апартамент, където живеех, Кенефа, и, Кенефа беше общ на етажа. Да. Оф, и ти нямаш да. В, в твоя апартамент, Кенеф. Тия старите блокчета... Чист ли беше? Поддържан ли беше? Да, австрийци, да, много тоест чист. Си го... Ами да, защото имахме късмет, че бяха австрийски семейства да. Там. Ако бяха но, български. Но ако бяха... Ама добре, то предполагам си има тази сенца. Ти си отговорен за Кенефа, другата... Аз никога не съм бил отговорен. Аз не, значи имал един българин там. Ами доскоро горе до... Как се разбира, че другите се каза, а, тук има един мизерник. Аз съм бил мизерник, явно. Ужас. Не, доскоро на баба ми на къщата на село си ползваше външната туалет. Да, да. Фиагода... Трябва вървиш три дена до там, човек. В Ягода имаше и външна, и нормална. За всеки случай външната стои. Само, че всички си ползваха външния Кенеф. Ама то външния хора... Той е супер крипарско, нали? Сега се тая, че е навънка, нали? Като се наложиш, ще идеш един... Ама то влизаш... Първо вратата скърца, като се отваря. Скърца супер много. Вместо хартия имаш едни вестници, нарязани на квадрат, с спирон да, за вид. Да, да. И то и някакви от тавана... Всички гледаш лика на Костов и се бършиш. От тавана някакви паяци, паяжени висат. Ти влизаш е така, се внимаваш да нещо да не ти такова. Отдолу гледаш тази пропаст пълна слайна. И сираш е. Някакви, и то, плок, плок. Да, и винаги имаше две-три зелени мухи, дето... Оле, мухи, да, винаги има мухи, човек! Бре, как стигнахме до тук, е? И това, те лайната примерно веднъж годишно ги източват или на две години веднъж. Източват ли ги изобщо? Не, източват, не. Сега ги източват. Обаче едно време, примерно баба ми съм я питал, тя ми казва, че баща ѝ на определено време взима и ги изрива и ги използва за тор. Използва ги за тор. Не, не може за тор. Може бе. Не може, отново пикни има човек. Амоняка ще убие всички растения. Едно време бе, едно време сега. Всяко... Едно време амоняка не е убивал растения. Добре, може ли да ми обясните? Може да го смесвали с нещо или по-малко да са го таковали. Не, не може за тор да ги ползва. Е, дядо ми го знам, баба ми, че го ползва за тор сега. Не знам за каква тор. Може кирпич да са правили да се строят къщата. Ей, гледах в Netflix, слушайте малко. В Netflix гледах, има една поредица, не е супер нова, за историята на кафето, историята на чая и така нататък. Когато са въвели чая, през 1700-та година е започнал в Англия, в един момент толкова много са искали чай, че хората нелегално, понеже му е била висока цената, са го взимали нелегално от Австрия. Обаче, както се продават наркотици с тебешир, нали, французите са смесвали вътре в чая някакви съчки, включително и лайна. И да. И затова са започнали в Лондон да има специализирани tea houses, където по-горчив чай. Да, после ядат чай, чай без лайна и викат, бе, не е горчив, не, искам малко. Хора са се натравили. Къде са мухите? То с лайната тоник чай са го наричали. Ами, те са взимали всякакви глупости да смесват, за да го му увеличават обема, точно като при някакви наркотици. И да му... Едно по-добре е сламки да му смесиш или лайка. Те сламки нещо. И работи, обаче ти като взимаш сламки, те на едро, човек. Те са много тонове, прино чай и такова взима и слага и лайнца, влизат от животинки, някакви гадости. Да. Трябва ти гледник. Гледам Netflix. Гледам Netflix и го има в историята на чая. Netflix, едно по Netflix само за чай от лайна дават. Ей, най-голямото разочарование по Netflix. Някой гледал ли е Pepsi Where is my jet? Няколко пъти щях да го гледам, не съм го послал. Какво така, е? Знаеш кое е? А чакай да кажа какво мислих, че, защото съм му виждал кавъра. Мисля, че пича е участвал в реклама и Pepsi са казали... ето това е Ники Банков, а това е неговия самолет. И после мисля, че той ги е осъдил, защото са излагали в рекламата, защото той казва, ето те лъжат, искам да ги осъдя, това, което го дадоха там е моят самолет, така ли? Не. Не, но си достатъчно близо. Значи, Пепси започва там през 80-те години една рекламна кампания. Трупа, както примерно има вериги приношел, трупаш точки, нали, примерно, като участваш, и после с тези точки си купуваш шапчета, раници и така нататък. И Пепси започват, примерно, правят си каталог, казват, шапка, нали, струва, като купуваш Пепси, получаваш такива точки. И ни сини лепенки. Само че пускат масирана реклама по телевизията и рекламата започва. Дайте ни пич влиза и шапката и изписва с букетър, шапка, примерно 20 20 Pepsi points. Примерно яке,
След това отива в градината, примерно 200 Pepsi Points. Раница 60 Pepsi Points. След това го дават как каца в, до училище един Harrier Jet, такъв това е изтребител военен, и пише Harrier Jet 7 million Pepsi Points. И те са го сложили като на ташак, защото първо да стане интересна рекламата, второ 7 million никой не може да ги спечели. Няма как да събереш толкова 7 million Pepsi Jet. Това е една точка как я печелиш. Да. Цял пак... ти е май една точка ли бил някакъв такова 6 кути, кенчета, абе трудно. 7 милиона са 6. Значи трябвало всеки ден 6, да пият 6, по 100 литра в продължение на 100 години, за да съберете нещо подобно било. Абсурдно, не може човек сам да го събере това нещо. Сам абсурд да го събереш. Цялото ти семейство да пие всеки ден само пепси. Кой имаш заведение на хеп шефа, не може да ги събере. Не, пак ще години нарече. Така, и един пич обаче... Реално са похарчиш ли повече, отколкото за един джет? Така. Не знам. Така, един пич обаче. Зависи, ако са 6 по 7, 42 милиона. То тогава колко да е било? 10 цента пепсито, значи 4 милиона и 200 хиляди. Аз ще кажа сега, един пич гледа, гледа тази реклама. Да, както в Америка всичко е възможно, някакъв пич гледа някаква реклама и си казва, всички знаят, че това е на майтап сложен този Harrier Jet накрая. Просто за глупост, нали? 7 милион поинт. Но пич си казва, окей, гледа рекламата, връща няколко пъти, защото го е записал, връща няколко пъти и вижда, окей, тук няма дисклеймер, който казва, че това е майтап. И казва, това е истина. И ако ги съберат, те трябва да ми дадат един Harrier Jet. Казва, прави проучване, вика, колко струва един Harrier Jet? 23 милиона долара. И тогава той казва, ако накупя много пепсита, взема им точките, складирам ги някъде и така нататък, взема си storage house, примерно ли складови бази, и изчислява, че за 4 или колко милиона той ще може това да го направи. И аз толкова изчислих. Само, моля ти се, върнете си, точно 4,2 милиона изчислих. Аз казвам го, моля да не изчислил, показвам по спомен така. Съответно той отива, защото това му трябва 4 милиона, му трябва сума да се финансира. Има там един приятел, Семен Ликъв е там, който е другия главен участник в документалния филм. А най-хубавото знаеш кое е, Ники? Че той след това, след като си вземе джета, той може допълнително да си продаде колата още веднъж. Примерно, да. Мога да кажа, на 50% ще ви я дам, 2 милиона ми върнете, брат. И всякакво става. Отива при един, че някой трябва да го финансира. Първо трябва да повярва в тази в крейзи идея. Второ, да е сигурен, че въпреки, че не пише, всички знаят, че това е на майтап, но Пепси, ще успееш ли легално в съда да успееш да ги пребориш, да ти го дадат то Harrier Jet, защото това е ясно сложено майтап. Нали, аз мисля, че в щатите ще успееш. Да. Помниш ли една бабичка да беше осъдила Макдоналдс? За колко милиона? Защото не пише от, че това е супер хот. Ами нали знаеш, че във всеки филм винаги скамаджиите какво бачкат да ходят да се хлъзгат в него и да печелят милиона. Отива и той му каза, окей, идеята не е толкова налудничева. Гледал е рекламата, то неговия семейен познат, по-възрастен, който има съответно парите да финансира те неща и каза, идеята не е налудничева, но първо въпроси. Къде ще се съхранява цялото това пепси, защото ние го нямаме. Второ. Откъде ще го вземат? Кой склад има на склад? Второ, какво става, ако ние докато го изкупим, трябва да наемем хора, които да взимат точките, да ходят да го пукуват. Той трябва да намерим агенция за персонал. А то как се взема бутилката, капачката ли? Като отиваш от магазина, купуваш и заедно с пепси там пака, примерно 6 кенчета, примерно, ти дават една лепенка и ти ги събираш. Еми от склада по същия начин. Някой трябва да ги разопакова вътре. Защото брат не става от магазина. Трябва от складове да го вземаш. Ще трябва цял персонал да си наема цяла фирма да направят за тази схема човек. Той отива при неговия приятел и той му казва, окей, дай ми твой бизнес план. Окей, интересна ми идеята. Дай ми твой бизнес план. И той сега вика, трябва да се свържа с агенции за подбор на персонал, с складови такова, из различни места на щатите. И накрая цената стига някъде до 5 ли, до 6 милиона достига. Той му казва, обаче, добре, втори важен въпрос. Какво правим, ако ние почнем това да го изкупаме и изведнъж Пепси си казва, преустановяваме играта. Спира до тук, каквото сме раздали. Какво става с това нещо? Трето, имаш ли право да притежаваш Harrier Jet, защото това е военна техника? Ако по закон, ако това е military jet и цивилен няма право да го притежава, те няма как да ни го дадат. Но пък в рекламата го има, нали? Те трябва да са го поръчали. И този човек се свързва с говорителя на Пентагона, даже го дават същия, който му казва, ами не, няма такава забрана да не можеш да притежаваш military jet. Кво? Единственото условие е той да няма ракети, Динко, да няма... Динко, с кой е там, той да няма, той да няма... Аз мога да имам изтребител, ле? Това му е казал говорителя на Пентагона, само казал единственото условие да няма ракети и да няма армаментс. Нали, фурляш камъни от контрабас. Да. А така. И тогава
Така, и в един момент... Оба... Извинявай, само първите български, нали, нали българските авиатори. България се славят, че сме първия такова. Защото те самолетите, само можеш да летиш малко с тях. Те са много паянтови, обаче те са научили да носят бомба с цакят, как хвърляли бомбите. Да. Да. И той казва, че има стига да не е оборудван, може да го притежаваш. И още няколко такива въпроса, нали, от типа на къде ще го складираме. А, после какво ще го правим този Хераджет? Защото да, той струва 23 милиона. Но, а, ти как можеш само на Пентагон. Да, ние сме инвестирали. Ние сме, точно така, ние сме инвестирали до тук 6 или колко милиона и имаме го то, окей. Купувачи на Хераджет, Пентагона, Иване, Динко от Ямбо. Твоята кола колко харчи в момента, ако не пъваш много? А 6,5 е нормалното, ако я напъвам, ще дигне 7,5-8. Така, Хераджета, да, защото е дизел. Да. Един Хераджет, знаеш колко от такова? Не знам, мисля, че в Америка летателен полет е 20 000 долара само горивото на час, на час, на час. Летателен полет е 20 000 такова. Тоест ти това не можеш да го подкараш. Как ти де? Та, измислиха, че ще ли да правят някакви промоции. Аз не съм мислил, че си кара Хераджета. Така че ония, за да инвестира те работи, той трябва да знае каква му е после към конвертируемостта на този джет, който може да продадеш. На те вражеските държави, на руснаците може да го продаде. Но то ми случи, има закони, като ти го дава, че нямаш право да го даваш на друга държава. Много неща. Но в един, и в един момент, това, което обаче наистина го отказва той да инвестира в тези... Чакай, че историята се заплита. Което го отказва да инвестира в тези работи е, че реално най-голям... Айде! Те ще го имат, ще могат да го продадат, ще могат да го продадат или да го използват за авиошоута и такива работи, да правят реклами с него. Публиситито му ще напише книга, ще се избият преди. Той вярва, че поне 7 милиона ще се избият от този Хераджет. Това, което обаче най-много ги притеснява, е, че докато ги съберат чисто логистично точките, тази кампания ще приключи. И те трябва да действат много бързо, няма как да го направят. И той тъмън се отказва, он е пич продължава за такова. И след няколко дена, това може би 6 месеца след като е видял рекламата, той влиза в един магазин, вижда пак промоцията, нали, Pepsi Points и гледа каталога. И взима един каталог. Разлиства го, разбира се, вътре няма Хераджет, но го има в рекламата. И накрая стига отзад и гледа в малките букви написано, че ако искаш да купиш този айтъм, но ти ги нямаш, той е първо да кажем струва 10 Pepsi точки. Ти трябва да имаш една точка Пепси от кенчета и всичко останало можеш да го заплатиш с пари, като една точка Пепси, примерно Пепси Понт, ти струва 10 цента. И той останчае, ако... Да си купиш точки, да ме... Да, ти можеш да си купиш точки, като единственото условие да имаш поне 3 точки Пепси да са ти отреални и всичко останало можеш да го доплатиш в пари. Което означава, че ти може да купиш една раница вместо 500 Пепси Points или примерно да дадеш 3 Пепси Points и всичко останалото да ти е в долари. Там 60 долара или колко ще струва. И той тогава, когато гледа това, вика, какво? И изчислява, че като дам 3 Pepsi Points, за да доплатя до джета, за да станат 6-7 милиона, всъщност ще ми струва 700 хиляди долара, да, за да купа. И той вика, и почва да му звъни Нони. И вика, откри го. Четат го 50 хиляди пъти. Това вика, това е. И той вика, добре. Значи, взимаме 3 Pepsi Points, пише чек за 700 хиляди долара и го изпращам на Pepsi и казвам, моля би да ми изпратите моя Хераджет. И започва тук. Ексайтват се, взимат го... Оня пише чека, оня пише, вика, не, няма да го пускаш по почта, че може да е такова. Вика, отиваш до там. Това се намира някъде в Монтана, в Миннесота или Уисконсин, някакъв град. И той вика централата. Отива там, обаче това не е Пепси, това е някакъв пощенски клон. И той вика, обаче той отива с адвокатка да го пуска. Тя да го показва как влиза вътре в слота, нали. Обаче, то се оказва събота. Той не работи това. И само да го пуснеш в готов автомат писмото с чека. И в този момент обаче излиза отвътре някакъв пичага. Вика, абе, ти искаш, окей, айде ще го приема това. Вика, дай ви го. Вика, още някакво дете тук пак ще участва сигурно за раница или за шапка на Пепси. И вика, цък и таковато. И вика, почваме да чакаме. Той е стигнал явно. Той вика, аз знам, че като някой го отвори в Пепси, ще каже, окей, тук май загазихме. Ще го предаде на по-високо, защото не иска да поема отговорност, ще стигне до бюрото на шефа. И наистина, после, защото има интервюта и с хора от Пепси, които казват екзекутив, който казва, окей, това е, викаме, това е ясно, че е пълен ташак, някой ни спраща чек, обаче чек е за 700 000 долара. Тоест, това е някой човек, който го мисли на сериозно. И те какво му казват? Отговарят му, правят са на, окей, явно е, че матап. Благодаря ви много, ясно, че участвахте в играта. Разбира се, това е майтап за Хераджета, то това не е вярно. И тук ви изпращаме няколко купона за примерно 20 стека Пепси заради труда и разкарването, което си направили. Ха-ха-ха, Мери Крисмас. И му го връщат. Той вика, аз тези неща така няма да ги оставя. Вика, не имам адвокати, защото в рекламата трябва да пише
че това нещо има ли го в рекламата, аз го имам запит. Мръсните американци, да, в чашката отива. Трябва да пише внимавай много, защото е горещо и може да се опариш. Ако не го пише, ме баш, майка. И тогава Пепси обаче... Пепси, между другото, прати ход. Те тръгват да го съдят него. Сега не разбрах точно за какво го съдят, но го съдят. Че много Пепси пие. Правят среща executives. И среща, и на, понеже Пепси знаят, тук сме загазили, тук може би да загубим делото. И да се, защото не сме сложили дисклеймер, че това е на майтап. Те му предлагат пари. Колко пари му предлагат? Абе, имаме ли право да разкажем филма толкова в детайли? Ами добре, за да разберете, да, за да разберете колко пари му предлагат на пичка, за да се откаже. Да, 1 000 000 долара. Да, горе-долу толкова му предлагат. Колко? И 1 000 000 долара. И он е пича с чека, му казва, и те връщат чека. 1 000 000 долара, връщам и ти чека 700 000. И така, ами отказваме се, нали? Приемаш, че е бил реклама. Бахта пак, ако не се съгласи. И... А този, който беше човек, който финансирал чека, по-възрастния му. Така, вика, пич, вика, ви сега за мен и месета, аз те пари нито ми. И каквото избереш, аз съм с тебе. Какво решава момчето? Е, явно ще съдят с Пепси, вика, за джета. Да, връща се в executive room и вика, окей, where is my jet? Вика, не ми трябва парите. Wow. И тръгва. И става още по-интересно, но затова... Не, давай, разказвай се. Не, Ники, аре, няма да го гледам в нас, вече искам да знам какво става. Еми, спочват ини legal battles, които са много жестоки, защото те пускат, почват същата реклама да я пускат първо в продължава в Канада. Само че там вече е с legal на такова, че това е ха-ха-ха, това е майтап, нали? Също така сменят сумата, защото после в делото те казват, ние казахме 7 милиона точки, защото просто това изглеждаше добре с 6 нули. Иначе реално трябва да е 7 милиарда или колко там са написали някакви работи, но просто заради нулите. И се окачи, цялата маркетинг агенция, която направила рекламата, тя е пребала всичко. Тръгва, абе, много е заплетен филма, най-топ адвокати се намират. Най-важното. Накрая отива в делото, където съдята разглежда нещата и тя казва, не, няма да получиш джета, защото това е наистина средностатистически човек. Дали средностатистически американец ще си каже да, джета е легит оферта, или ще си каже не, направили са някакво проучване, хората казали, ето е ясно, че е на майтап това нещо, така че то остава и без 1 милион, който са му такова ли. Не. Да, такъв, винаги трябва да вземеш това, Петя, това е супер яко обещание. Ако ти бяха, ама Иване, ако тебе ти предложат 1 милион, ти знаеш, че те са в кълта. Значи този човек трябваше да попита българския народ. И българския народ щеше да му каже референдум. Пич, лаком гъс, кръв сере. И филма е много гадно направен. 4 епизода. Интервютата пича са в един хангар, където отзад се вижда някакъв самолет изтребител. И ти си мислиш, той да има вече. Може да гледаш до края тея педали. Буквално целият филм може да се събере в 20 минути. Айде да ги осъдим сега, защото няма джет накрая. Да осъдим Netflix. Да. Но, пичове, кажете, кои сте го гледали, разочаровани ли бяхте? В смисъл, интересна история. Това е много кефа такива случаи заплетени. Такива адвокатски работи, където се съдят. Първо, тази бабката е въла човек, как ги осъдил. Аз не разбирам бабката защо. Колко трябва да си прост, при условие, че ти искаш в Макдоналдс кафе. И те ти казват, слага ти кафето, да не знам, че е студено. Примерно, Иване, дай ми едно уиски след. Да, ама толкова горещо, аз го сервирам горещо. И какво на уиски да пише, защото колд? А добре, тя на какво основание е спечелила? Кое е било най-силно? Изгорила си, не знам какво е след колд, че не трябва да пише. Едва ли е било да си изкара медицинско, че имала супер тежка телесна повреда? На котлона, няма, на котлона, като си купиш печка, пише ли ход? Ми не знам. Май пише и май ги отлепаш ти. Има... This plate can be very hot. Пише, да. Ти минаваш покрай. Вече, щом пише на абсолютно всичко. Примерно, на блич, на блината не пи. Прохосмокачка и пише не се яде. Това не се яде, онова не се яде. Той Рики Джервейс има едно яко. Вика, знаете ли как ще оправим нашата държава и ще помнят хората? Просто махаме шибаните надписи за една седмица. Пълните идиоти директно са аут, да, и ще останат нормалните хора само. Щом на Белина пише не пийте. Еми да. И когато Тръмп беше казал, че блича може да ти изликува коронавирус, ама той го беше казал дали не може to bleach the virus out of the body, някои хора го бяха разбрали като... Брат, колко пъти си чувал в България да са натровили, защото са пили антифриз? Така.
колко са пили антифриз. Има в Бургас, в град Бургас, има паметник на загиналите славно защитаващи България руски войници. Да, и всъщност, като направили проучване в каква битка бургаска точно те войници съветски са. Битката е била следната. Има, те пазили някакъв склад, в склада имало спирт, но то спирт не е етилов спирт, а метилов или... Ох, метилов, друг... тото убива директно сега. Да. И решили да се натряскат и целият взвод там, де да знам колко човека, предали богодух и след това се чудят как да потулят цялото това нещо и им правят славно погребение, как и героите... Това е абсурдно, човек. Как просто изумително. Ей, сега има един случай, аз даже щях в новините да го разправам. Китаец. Трябва на пиняците от Пловдив един паметник да им избият след години да кажат, е, тея герой тук. Ами той има един, имате един пловдивски паметник, който на, е... Гюро, на Гюро... Мило. Мило. Не Мило, не Мило, но не на Гюро. Как каш он е паметник да го поставя? Дето имал пожар, обаче понеже командира му казал да не тръгва докато няма заповед и той си изгорял. На мен, на мен на Мило ми разправя. Да, защо не го знам? На мен... Той е точно до военния клуб, на главната до фонтаните. Чуве, на мен на Мило ми разправяха, че също така и, за, и защо бил Мило с ръка в джоба. Защото си бара... Защото хуя му бил супер да. Голям и всичките курви в Пловдив го търсили да ги ебе. Да. Е, не, Мило той бил, той бил леко слабоумен такъв и е бил да. Душичка. Легендата е, че има огромен такова. Ми, аз не знам за... На мен също са ми разправя. Той това е известен. Не, да. Да. Ми, аз знам, че е бил такъв душичка обикалял и е бил малко слабоумен и като минали мацки той подсвирквал. Кажете им къде е точно паметника. До това надписа Пловдив. Дето пише там на... На Старото Калигула. Старото Калигула. Е, Старото Калигула го знаят само хора от Пловдив. Еми, да станете пловдивчани, бе. Сега не мога заради вас, защото не знаете Пловдив да ви обяснявам Пловдив. Елате в Пловдив, се запознаете, баси. Да, бе, оправите се, бас. Оправите се, аз тук да не съм ви екскурзовод. Стате, идвате в Пловдив, научате го, купувате си карта, ще ви обясняваме. Абе, аз като, като съм старозагорец... Имам ли създател автоматично нещо, че владея вашия град и сте мои поданици не, или нещо такова? Не, по-скоро обратното. Не, имаш по-виско жителство. Мисля, че Стара Загора, квартал. Защото сега, примерно, аз съм аз. Ако създам ето тук едно нещо, Гиро Михайлов, то ще бъде мое. Така. А моите предци са създали Пловдив. Не бе, моите предци са създали Пловдив. Е, така, е, защото се реши. Ето паметник е този до това. На Гюро Михайлов. Добре, дай на микрофона. Гюро Михайлов е редник от трета рота на Полиската дружина. Така. В 11 часа, така, слушайте, интересно е. 6 месеца така редовна служба Източна Румения, там бил щаба на полиция и така. 11 часа вечерта на първия етаж на банката избухнал пожар. Дежурните офицери и жандарми едва успели да спасят касата на първа дружина, архивите и така нататък. Пожара бързо се разраствал и всички, освен Гюро Михайлов, панически напуснали горящата сграда. Счетоводителят на щаба Иван Костов направил опит да спаси Гюро Михайлов, като се качил до стаята с парите в горящата сграда и му казал веднага да излиза, ако не иска да умре. Тогава Гюро Михайлов насочил щика на пушката си срещу него и отказал. Михайлов останал на поста си въпреки пожара в съответствие с член 115 от устава за гарнизонна и караулна служба, прият през 1889 година. В случая единственият, който можел да промени заповедта, бил началника на караулното отделение. Това бил Никола Костадинов. За да спаси часовия, той се втурнал през горящите стълбище към касата, но тогава подът на горящата сграда се пропукал и в пламъците паднали Гюро Михайлов, началникът му Никола Костадинов и още трима войници, които се опитвали да им помогнат. Така нататък. Значи, още и... като са окръстили майка му и баща му Гюро. Са знали, че ще умре като тапак. Че плен тапак. Той е паметник и в центъра на Пловдив. И от една страна е издигнат, величайки това, да. То комунистите са много се обичали такива истории, човек. Да, да, само... Е такива тапаци, Вере, които чека, са готови на всичко, страна, да си изпълнат заповедта. Иване, ти не искаш да имаш такъв служител, който е готов да умре. Защо му се смееш тогава? Е, това пази го Нике. Да. Значи, той гори сградата и казал, няма да мръдна от пост, единствено, ако началника ми не отмени заповедта. Да. И от една страна е паметник на безусловното... Е, това с микрофона е точно такова. То но от друга страна, е голяма част по повишение вика, това е паметник на глупостта. Защото да.
Да. Ами, много са обичали комунистите точно на такива истории, но от стихотворението, ама на които ревах той, като малък... Ама той се опитва да го разобеди да излезе от сградата и още двама. Разбираш ли му от неговата глупост? Служи, тук всички. Ами, единия му казва, то отдолу му казва, айде Гюро, моля, че се тръгва. А това реално, значи аз не го знаех, че е това предисторията. Защото е глупостта. Реално хората минават и си казват, ето славен българин. Или подвизия направил той за нашата страна. Еми, жертва се за 20 хиляди. Вижте как го гледат се едно господ тук. Да. Супермен, най-големия. Слушай, комунистите супер много са обичали такива истории, защото най-любимото стихотворение на майка ми, което ме учеше като бях дете, и аз плаках на него много, беше: той беше добър ученик. Най-добрия в класа. И изкара шестица в час по мълчание. Когато дойдоха на царя хората и го питаха: кажи къде са партизаните, той мълчеше. Всичко подсказваше. Да, да не е дума ни въпълни сон. Ми сигурно. Перефразирам го малко стихотворението, но стените му подсказваха. Всичко му подсказваше, но той отказа. И изкара шестица в час по мълчание. Дори когато се чу куршума, който му мина през черепа. Кажи, на коя част ти плака? На коя част ти плака? Ами, защото накрая става ясно, че те вече ще го убият и че той знае и може съвсем лесно да каже къде са комунистите, но той не, той си мълчи. Иване, си плакам с такова време възхвалящо комунистите. Да, човек. Значи на мен сега дядо. Ама той е дете, той е малко ученик. Малко ятаче. Той е ученик, да. Мисля, или дядо ми, или някой, не знам, някой като малка копейка. Ми е пял. Малка копейка. Чакай да го видим точното. Пееха ми една песничка за някаква брезичка, човек. Аз на нея пък съм ревала като малка. Пак за партизани, които се едно се връщат от някаква битка. И минават, и брезичката, нали, ги посреща и така ги гали склоните. И нещо, историята беше как все по-малко партизани се връщат и минават покрай брезичката. Беше много тъжно. Някой ако се сеща за тази песен. Някоя бабичка, ако ни гледа. Чакай, искам да видя стихотворението. Добрият ученик се казва. Стихотворението е на Веселин Ханчев. Той беше добър ученик. Най-добрият в класа. Седеше на първия чин до прозореца, вляво. Беше нисък на ръст, с коса като пламък. Червена и права. С цяло съзвездие лунички. Това може да е като пламък, ако поникне. С цяло съзвездие лунички върху двете страни. Беше много добър ученик. Знаеше всеки урок. Отговаряше точно и ясно. Не мълчеше. Когато учителят питаше, прав зад катедрата: кои са царете от Второто българско царство? Къде се намират Азорските острови? Какво получаваме, когато прибавим към натрия 3 молекули сребро? Той беше добър ученик. Най-добрият в класа. Веднъж, съвсем неочаквано, влезе един офицер. Прав зад катедрата, офицерът посочи първия чин до прозореца вляво и каза: излез на дъската, ела, говори, отговаряй на всички въпроси, подробно и ясно. Беше в час по мъчение. От стената, мъчение, от стената, като от черник или цецката цвета, ела цеци да се разчувстваш, че много чувствено. Вземи си кърпички някакви работи. Чета много разчувстващо стихотворение в момента. Чекай. Да, вече така, искам да знам какво става вече. Влезе един офицер, прав зад катедрата. Офицерът посочи първия чин до прозореца вляво и каза: излез на дъската, ела, говори. Майка му го е чело. Отговаряй на всички въпроси, Иванка, подробно и ясно. Ай, Вани, какво ти чела майка ти е? Беше в час по мъчение. От стената, като от черни килии, гледаха Ботев и Левски. Върху празните чинове седеше страхът. Ето си се разревал 100%. Да, върху празните чинове седеше страхът и подсказваше: кои са уния, с които си ходил на сбирка? Къде се намира... Къде се намира квартирата, дето се срещаше с тях? Какво си получил?
Кому си го дал? Беше в час по безстрашие. Той беше добър ученик. Най-добрият в класа. Излезе навън пред дъската. Косата му рижа, изгря. Върху нейното черно небе с тебеширени облаци. Лицето му беше спокойно и ясно под златните лунички. Беше много добър ученик. Най-добрият в класа. Но нищо не каза. На всички въпроси отвърна с мълчание. Мълчеше, когато го питаха в класната стая. Мълчеше, когато навън го поведоха. Ето вечерва. Мълчеше, когато го туриха прав до стената на задния двор. Чули? Мълчеше, когато го туриха прав до стената на задния двор. Мълчеше, когато последен звънец удариха пушките. Прав емоциите. Беше много добър ученик. Мълча и получи отличен в час по безсмъртие. Човек, наистина настръхнах. Нали? Това е супер мощно. А представи си на майка ми на 7-8 години. Бе, майка ми на 7-8 ти го е чела това. Да, човек. Това цяло. Еми, да знам. Да не съм предател, аз затова мраза предателите. До ден днешен мраза предателите, човек. Преди да говорихме, Иван питаше в кой град е по-лесно да е бе един готин пич? В малък град или в голям град? Чакай, бе! Значи майка ми ме е възпитала да мраза предателите и затова мраза до ден днешен предателите. За мен най-долното нещо... Не, дори да те разстрелват в коридора, мълчиш, нищо не казваш. А, пуснете микрофона на цецката, Люси. Микрофон. Как се стигнали от ебане в малък и голям град до предателство? Ами, минахме през една-две теми, но през много теми минахме. Това беше един подкаст, дето има абсолютно... Ако някой му направи таймстампс, няма да има нищо общо всяка със всяка. Само да ви се извиня, цецката много близо седи до мен и аз съм много чесен с нощи преди да заспя. Аз съм заспал към 3 часа цецка, така че... Мисля, че прекалявам. Може да ми направите интервеншън, позволявам ви. Последно време не мога да се въздържам, ям твърде много чесън. Аз не съм толкова. Аз не съм толкова. Слава Богу. И аз не съм толкова, че мига добре се прикриваш. Въпреки това, можете да ми направите. А? С нощи след като се прибрах от шоу, си направих, имах 4 тиквички останали. Направих си ги с съвсем малко орисче и много малко сварени тиквичките. Почти твърдички такива. И си направих едно цяло кисело мляко с една цяла глава чесън си я настъргах в киселото мляко. Муа! Съвършенство! Аз мисля, спрях Хелчи Джуниори сега тия дни. С чеснов сос. Мисля, да се направя. Значи Хелчи Джуниори. Ами с печени, с малко мазнина, без пържени неща. Да, в нас, да. Доста добре се получава. От тях има един такъв бут и режа. И това исках да питам. Значи имам въпрос. Това ми е наистина много важно. Пичове, ако някой от вас работи като дюнерджия или познава човек, много ми е интересно. Значи, като се нареди месото, аз отивам първо някой път на дюнерите 12 вечерта, малко преди да затворят. Гледам, месото е стабилно. Така, то е било цял ден не в хладилник, защото това е на стайна температура, а отвънка се пече. Вкарват го и го замразяват, на други ден пак го изкарват. Къде okay, се пече на стайна температура? Не, мисля, замразяват че изказват месото, което е вече готово, махат го от самия шиш, така. След това целия шиш го махат и другото го завиват и хладилника. Да. Ако върви бавно оборота на една дюнерджиница, това месо стои цял ден 24 часа на стая. За това замразява. След това пак се замразява. За това дюнерджиница са най-вкусни, защото месото има от 4 седмици там. За това златното правило е ядеш дюнер само ако има опашка. И не е сутринта, защото примерно на едни дюнери в Стара Загора сутринта беше с месото от предишните дни. И сутрин знаеш, че не отиваш да се взимаш дюнери там. След голямото междучасие. Сигурен съм, това е абсурдно. Тоест, ако върви бавно дюнерджинцата, месото или стои на стайна температура и външността се пече, след това отива в хладилника, после пак там. Пак как на стайна температура се пече? Буквално е на 200 градуса температура. Да, външният слой, който ти е 2 санта, ама вътрешната част, която е още тук, каква температура? Това не се пече. Тя си е топлична. Ето, всичко е избито там. Всички вътрешността микроби, на дюнера, най-вътрешната част. Външната се пече. Никита, е дюнер механика обясняваш. Вътрешната е сурова. Се обърках, знам вътрешната, която яде дюнер. Чакай малко. Вътрешната е сурова. Тя стои. Ако не се изде, тя отива в хладилника. На други ден пак излиза и пак почва се дълбае. Значи аз като малък знаех, че месо
не си ли изям пържолата, оставя ли я на домивката, тя вече е смъртоносна и ще умра, ако я изям. До вечер. Аз съм така с в момента Боми не прибира абсолютно нищо. Стара храна в хладилника не се прибира. Старата храна, ако остане нещо, го оставя така домивката. Пичва е буквално ям пържолина по 2-3 дена и нищо ми няма. Ама не се бли в хладилника? Да. Иване! Да, 2-3 дена. Аз се притеснявам 2-3 дена, като си от в хладилника и почна да лепне, примерно. Ако почне да лепне, не. Значи, ако не е била в хладилник. Печена говоря, печена. Ако не е била в хладилник, печена, след 12 часа почвам вече да ще изфаря. Ако е стояло нещо. Печено. И до 12 часа. Соленичко. До 12 часа максимум. Реално, какво ти си направил прошуто? О, Иване, Осолил си го изпекал. Запомнила съм от едно китайско един път. Бяхме си заели китайско с пиле, нали? Ори с пиле. При което това китайско... Гледай цецката на страхна тук. Зърна на джунери може да ме издървеш, обаче на китайско не можеш. И това китайско стоя една вечер в шкафа. Цецката, знаеш как му вика на китайското? Нашенско. Но към шест... просто храна. Виж го китайчето, гледай го. Японче. Между другото, да, тук има японски работчето. Цеца, заговаряли ли сте на английски в България? Ама, синджера му китайски. Да, между другото. Заговаряли сте на английски? Да, заговаряли съм на английски. По клубове и по някакви такива неща. Човек, ме супер много само заговаряли на английски. Не знам защо. Що? В смисъл, не приема в клуба да дам някой да ме говори на английски. Ама къде? На женския пазар. Еми там съм доста екзотична, реално. И да, те такива като там рядко виж. Та, китайското. Една вечер стоява в шкафа, на другия ден по обяд горе-долу исках да го ям. Беше по-вкусно. Не, не беше. Защо служва китайското, че да мирише на... Просто го забравихме там, да седя в шкафа, човек. Не знам. И не беше окей. И това и прочетох, мисля, че бяха дали над 6 или 7 часа, ако стои пилешко, в смисъл сготвено, вече не е окей да се яде. Значи цялото ми детство е минало прясна храна, изпечена сега, почти не съм ял в детските си години. Какво означава това? Майка ми в неделя готвеше за цялата седмица. Да, ама тя не стои. Слага в буркани. Да, да. Слага в буркани и ги слага в... Отдолу имахме под хладилника фризер. И слага в фризера. И аз в понеделник, си варя боба, цак в микроволновата на размразяване. И в понеделник ям, и вторник ям боб. В сряда и четвъртък ям супа топчета и в петък вече нещо смърт. Майка ми се опита да ми, вкара и такива буркани в... Диджея на пилинтата, как се казва. В нас. И да ям от тия неща, обаче някъде се случи. Буквално ми даде месо, мишмаш, чушки, всякакви такива работи. В момента стоят вече години наред в нас. Ама не, като дете, днешно време вече трудно да те изпързалят. Ама не, виж на пилинтата от диджея, как се казва. Ванко Микс. Бамзи. Диджей Бамзи. Бамзи. Добре. Ами хора, аз мисля, че имам изкривяване от шеф Манчев, защото много се бях заребила преди да гледам Кошмари в кухнята. И той навсякъде, и това съм запомнила, отива. Има ли замразено нещо в някакъв ресторант? Да, той е най-гадното. Реже главите на всичките. Но, и от тогава това... съм се набил това. Най-лошото нещо на света е да замразиш нещо. Е, да, едва ли майка ми ще е пуснат в ресторанта. Може да си замразиш твои си работи. Примерно аз преди си взимах такива пакети с зеленчуци, пакети с замразени пици. Не е супер яко, брат. По-добре си ги нарежи. Той Манчев тя хвърля. И тогава... Е глупости. Цицка, кога ще си набереш грах? Да. Защо ти откъде ти си купи замразен грах? Може да купиш замразен грах. Няма да замразявам грах. Говоря, че за някакви... Шеф Манчев ме отказа да ям в малки заведения. Просто аз като гледам какво става отзад в кухнята. Значи, ако моето заведение прилича на гъс кухнята, никога няма викна да ме дадат по телевизията. Ти ще ме оправиш. Днес ще бъде чистичко. Окей. Обаче аз знам, че си, пълен мизерник. Ама не, това мен трябва. След два дена ще се бъркаш. Те дори не си даваха зор. Даже му се караха, а ти ще ми кажа то как се прави. Да, ма те не си прав. Те не
не си дава твърд, примерно, как днес ще дойде шеф Манчев, дай да поизчистим, да една метла да ударим. Не, човек, е една пода. Там никой не му пука. О, господин Манчев, че много прочиста. Те сигурно им казват там процентите, вижте, мръсничко е, даже ако може по-мръсничко де. И като е Манчев да ти кажа тук как се правят картофите, ти па си му кажи, къв си, че ми кажеш как се правят. Това е много режисирано направено. Аз ако ще идва шеф Манчев у нас, първо ще отида, ще си купя чисто нови тенджери, тигани, няма да спечелиш билици. Преобразяване на кухнята. Пички. Може да, за преобразяване. Да, за преобразяване. Да. А, пуснаха пак шума, пичове. Подкаста трябва да свършва, защото тук къртят блок. Къртят, какво беше, извозват? Къртичи си извозва. Сега така, започваме че... час по мълчание. Браво, Петър, браво. Добре. Тапиче! Добре, ти така че много. Правим кратка пауза. Е стихотворението, бе, това лето ти четох. Обичаме ви, бяхте супер яки. Цъквайте, станете членове на канала. Всички до един. Събскрайбвайте. Люси, дай тук. Натисни цецка. Ето тук, събскрайб. Добре. Така, събскрайбвайте, лайквайте. Всъщност, да ни подкрепите струва 2,99 месечно. Обаче да събскрайбнете и да лайкнете това шибано видео не ви струва абсолютно нищо. Мишката, един клик, цак, цак. И си лайкнал. Не съм, съм казал, тук ще бъда по... дистанционното. По прашки, прашки ще изиграя Макарена. Да, ще изиграя Макарена. Това е скоро по прашки. Айде. Прашки ще изигра Макарена. Това е следващото жена, 100%. Да. Правим го. Значи... Моля ви, може ли ние да изберем прашките? Да. Изберете ми, само да. Че, да ми, да. Само, че ми е много голям и трябва да се прикрива да. Целия. Няма проблеми, оня ден видях в сауната, имаше един пич с, точно с мъжки прашки човек. И бяха отпред само на хуя му една, един брезент е такъв малък. И другото е линейка просто да, около газа му. Е така около талята му и в газа му вътре. Те такива дават и на масажа, като това влизаш. Това сигурно е бил на масаж преди да, това. Да, на мен такива ми даваха. На мен а само влизам и викам, а ясно, има жена. Не знам, що е без тези. Бях в един хотел на тайландски масаж и тя ми дава едни прашки. И аз викам, аз не знам кое е предница, кое е задница, защото изглежда еднакво абсурдно и отпред и отзад. Да. Брат, това беше супер неприкрито и явно. Нищо се не хорил на такива масажи. Хори се, хори се. Къде дочи да Ники кажа? Чичо Здравко ли къв беше? Ами беше... Чичо Здравко му дава такива прашки. Искам на тайландски масаж. Чичо Здравко е по такива прашки. Ами тая масаж ми не съм доволен много от масажа. Очаквах нис на тази, защото тя беше на тайландка някаква. Много и беше суха остата. Ръците е много криви такива. Да си напълно нормален масаж, но очаквах, нали, някаквите... Няма масаж между нея и тоя бат Станко, дето хода с Сашо Диански, ходим при него. Той ние сме между другото единствените май двама клиенти, защото постоянно аз като имам час, той го отменя на Сашо, той го отменя на Сашо и пише, днес съм болен. И аз му пиша, аз имам час при те, той вече ти отговори. Дано Боми не ма заразва никога, че... Да трябва да ходиш на такива масажи. Ще трябва да ходя на такива масажи. Ще ми лепнат нещо на първата седмица. Ма ти отиваш, това е релакс масаж, бе. Мускулатурата ти отпуска. В принцип истинският тай масаж си... Аз имам само един наскок. Големия му хуй. О, не! На истинския мускул. Е такъв огромен! Е такъв огромен хуй имам! Това е доста голямо. Нали? Да. Е... Плашещо е, нали? Малко съм стресирана. Люска, кажи курвите като видят огромния хуй. Шок и ужас. Благодарим ви, пичува, че гледахте. Бяхте супер яки. Събвайте, лайквайте. Ако гори сграда, моля ви, напускайте, независимо какво си ви казали. Да. 100 000 събаники ще попрашки. Да, 100 000, 100... Не, вдигам, 150. Да. Не трябваш да ти казвам... А, Петя, аре ти да излезеш по прашки да днес. Ама тя не го е казвала. Да, аз не се предлагам и ти на рандъм да кажеш. Добре, аз какво ще получа? Значи, 100 000 са... Ама ти го казвам, Ники.
Държиш се на домата. Ама добре, Петя, защо не каже? Пичове? Значи, Ники, ние в момента можем да те осъдим, защото ти първо го заяви в ефир и не каза, че това е шега. Нека фенти да пишат. Петя ли искате да видите по прашки да денси или Ники Банко? Ники, всички знаем, че ще пишат те, човек. Не, няма пише. Ще искат те. Ники, ние искаме те повече. Ако можеш да видиш Исус Христос по прашки, ще го видиш ли? Е, не е много ясно. И нали има цигани с мечове, можем да наемем цигани с прашки да дадат. Ако добре, за 100 хиляди съба до края на 2023-та, тук има два циганина с двама меча. Двама меча? Ама, така. Да, и аз танцувам по прашки. Добре. Нужно ли е да има... Нужно ли е това с мечовете? Значи, някак се го направи по-гей от това, което беше. Беше добре, по-гей. Ей, липсва ми гей Ники, между другото. На мен не липсва гей Ники. Е, ти му се скарна гей Ники и каза, че за тук повече не те искам. Гей Ники беше... Аз съм толерантен. Каза, че са лиготи, нали? Да ги преустанова. Да ги преустанова. Чувал си един гей, го е чувал. Аз те подкрепих, даже исках да ти найма някой. Намерете подкаста, в който аз се правя на гей. Иван, добре, добре, Ники, дай сега по-сериозно. И аз тогава Ники Гей умря. Ники Гей умря. Ти ли го намря пак в клозата? Супер гомофоб е то. Значи, аз вече съм размислен. Заради теб умря гей Ники, заради педо Ники. А, да. Си едно не си виновен, че забе. Той бе малки, ма само момиченца. Не. Това е шега, да кажем. Дисклеймър. Да. Ама тя отне шеги деца. Като е шега, е така ще пускаме да, тромбата. Ма, господина, тук какво му излезна? Че обича силикон или какво? Да. Ема той наистина обича. Не, да. Виж сега, толкова много обича цецката силикон, колкото Никито обича малки момиченца. Вей, толкова Пичове, много не благодаря това ви. Това е проблем, Ники. Благодаря ви. Имаш проблем. Същите мемета, които... Не, няма да го казвам. Айде, чао, до скоро обичаме. Събвайте, лайквайте, шервайте, обичайте се и бягайте от горящи сгради. 100 000 да. Ники е по прашки. Чао. Бъбък.